Здравейте, казвам се Мехмет, идвам от град Казанлък. Вчера ме направиха лазерна корекция на очите в очна клиника iStar. За клиниката научих от един приятел, той ми я препоръча. Изключително много съм доволен. Тук много топло ме посрещнаха, изключително висок професионализъм са хората тук. Опитайте ви, няма да съжаляете. Вчера бях с очила, днеска не съм. Затова се радвам изключително много. Просто много съм доволен. Благодаря ви много.